Добре дошли в живота на един 17 годишен, който си преследва мечтите, и добре дошли в ново видео. В момента се намираме точно пред самолета, защото буквално след секунди тръгваме за Милано. Айде да колем. Успешно сме вече в самолета, чакаме да излетим след малко и за жалост точно пред нас са някакви две момченца италянчета и се надявам през целия път да не кракате, да не викат ми да заспят, да може спокойно да изпитваме. Казвам ви супер важна новина за тези от вас, които не са разбрали, че всъщност моята марка Мейсън Емилов, тази шапка, която е от новата колекция, всъщност има събитие, което ще се представя първата си колекция на 26 октомври в София и ще се намира в Rooftop Bar 59 на хотела Kitchen 59. Страшно много се вълнувам, наистина. И за тези от вас, които ще дойдат, да се видим, да се запознаем, да видите всъщност новите продукти и това, за което съм се старал страшно много през последните месеци. И самия Pop-Up Shop ще бъде в колаборация с Pure Rhythm, които правят най-готините партита с най-готиния диджей. Наистина музиката мисля, че страшно много ще ви изкефи, точно това, което в момента е супер тренди. R&B, 90s, 2000s, Jazz, White Girl Music, Shade. Така че мисля, че ако сте любители на хубавата музика, стила и готините хора, да сте сред хора, които наистина споделят едни и същи интереси, смятам, че много ще ви хареса. Кодът е 15 лева, може да си закупите. Ще оставя линк в описанието към сайта, за да може да отидете там да си вземете билета. Или естествено може и на място да дойдете и да си го закупите, когато дойдете на събитието. Официално сме вече в Милано, пристигнахме на летището, което се казва... Как се казваш това летище? Милано Малпенза. Да, и сега си хванем един автобус, който ще ни закара всъщност до града, защото летището е извън Милано. И оттам ще ни остави на гарата и от гарата трябва да си хванем метрото, за да отидем до Airbnb-то, което сме си сели. Взехме ключовете и сега да видим, да отворим. Мале, апартамента ви казвам е просто брутален. Ей, това ни е входната врата и сега ще ви покажа навътре как изглежда. Но супер добре съм го целил от Airbnb. Наистина така, че да е супер естетично и за контент да стане и просто да си прекараме супер готино. Е точно типично такова италианско в много готин стил. Така, ей, това ни е входната врата. Между другото, по принцип на живо е супер готино дърво, изглежда много скъпо. Може би на камерата изглежда по-червено, не знам. Но това не е входната врата, влизаме през нея и веднага сме в хола. В принцип, нали, това си е диван, но сега е разпълнен, за да спа тук. Но вижте, прозорците са супер готини с тая лампа и кухнята много макеви пак е в такова дърво. Цялостно вайба някакси много макеви. И тук си имаш типичните италиански прозорчета. Излизаш си и си имаш долу съседите. Това даже може и ресторант да е, не знам. Ме изглежда супер готино. Чакайте на другия прозорец. Ей, тук отгоре се вижда малко околието. Но цялостно мисля, че естетиката е много готина. С дървен таван, кухнята супер много макефи, просто като цялостна стена. И ето слизаме надолу и пак виждаме супер готина стена си и това дърво. И пак брутални снимки ще станат. Слизаме надолу. Тук в ляво има някакви перални без значение, но виждаме втората стая, която е с отделна спалня и е супер брутална, наистина. Имаме си гардероб, леглото с нощни шкафчета и лампи. Имаме много готино такова по-винтич огледало с супер големи детайли, което много ме кефи. Е, така изглежда и тук още малко детайли, лампа, столче и отново супер готин прозорец, наистина много ме кефи такъв тип. И пак си излизаш да си пиеш кафенцето и съм изключително доволен от избора, който направихме. Със сигурност не съжалявам за апартамента, който си взехме. Изключително вайбващо на типичните италиански апартаментчета и сгради.
Ако ви е интересно, напишете ми в коментарите, ще ви отговоря на коментара да ви напише адреса, кое е това всъщност Airbnb, как да го намерите, но като естетика просто 10 от 10 наистина. Да не забравям и банята, ето тук в дясно. Тя е нали по-такава семпла, но пак си е типичен италиански стил. И огледалото. Даже си имаме между другото и private тераска на банята. Отваря си вратичката и се гледаш с съседите. Трябваше да снимам едно бързо видео за днеска и сега ще го обработя и ще го кача в TikTok. Един малък get ready with me от първи ми ден в Милано. Така че сега ще го едитнем заедно. Между другото много ма кефи новия албум на Virgo, не знам кои от вас сте го слушали, но мен е супер много ма кефи като артист и наистина ми харесва колко е различен и много ме кефи това, че наистина държи на оригиналността и това да имаш идентичност и да се открояваш по този начин. И това е най-хубавото нещо, което можем да направим в животите ни. Да бъдем оригинални. Така че аз много пъти съм ви го казал, но и пак ще ви го кажа, защото това е един от най-ценните уроци, които може да научим в животите ни, просто да бъдем оригинални. Защото в това всъщност се крие най-силната ни черта, а именно уникалността и това, че буквално няма никой друг като нас. И малко по малко, като почнете да наблягате повече на тази идентичност, това на вас какво ви харесва, ще видите малко по малко как започвате да си изграждате собствен характер, собствени предпочитания, не постоянно да приличате на вашите приятели и на всеки около вас. Но просто е много важно наистина да осъзнаем това, идентичността, колко е важна в нашия живот. Дойде време да ходим на вечеря, сега се оправихме и тръгваме. Милано винаги ще бъде един от любимите ми градове, просто поради атмосферата, която носи. Е супер уютно и красиво и естетично в същото време и наистина просто целият вайб е супер завладяващ. Толкова е красив този град, просто не мога да му се нарадвам наистина. Един ден може просто да се премести тук, кой знае. Може. Особено тук. Готови сме с пастата и сега поръчахме да тестваме едно италианско тирамису и мисля във всеки ресторант, в който отидем да си поръчвам по едно. Да видим кое най-ново ще ми хареса. Така че първото ни тирамису за престолния в Милано. Давам му, няма да лъжа между другото, тирамисуто, което аз правя май повече ми харесва. Давам му 7 от 10. Добро утро в ден 2. Слънцето изгря, което значи, че трябва да ставаме, но преди да продължим с разходките и разглеждането на Милано, трябва да свършим малко важна работа. Затова съм си отворил компа, за да си свършим работата за днеска, за да знаем, че не е бил един пропилян ден. И наистина подготовката за събитието, което ще бъде в неделя на 26 октомври е страшно голяма и много неща имам да правя, но ще ги направя естествено, защото всичко съм структурирал по график и знам какво трябва да направя и ще го направя. Но иначе за закуска мисля да отидем някъде да хапнем малко круасанчета, едно хубаво италианско кафенце и да започнем деня по най-добрия начин. Вече се облякахме и сме готови да излизаме. Аутфита, ако искате да видите как го направих и да видите цялата визия, може да отидете в или TikTok или в Instagram, защото там съм качил видео как го правя аутфита. И в момента мислихме да отидем на Louis Vuitton кафенето, където да закусим, защото видях в TikTok, че има специално място. Не съм сигурен дали е част от магазина им или отделна локация, но мислим да отидем там, просто да го видим и да закусим там. Този магазин съм си го запазил в локациите, че исках да го видя на iShop. И точно в момента, за жалост, е затворен, но след малко може да се върнем, защото искам да им разгледам продуктите. Имат парфюми, имат крема за ръце, даже тук имат някаква мостра Body Balm. Може да го пробваме. Тестваме кремчето. Намерихме втора локация на този магазин и сега ще влезем да го разгледаме.
вътре страшно много мирише на билки. Явно е изцяло натурална марка и продуктите, които използват. Наистина мирише много хубаво. Малко се едно се на спа. Имат всякакви продукти, примерно дезодоранти, кремове за лице, маски, сапуни, кремове за ръце. Ей, този магазин е много готин, Енд се казва. Не знам дали се вижда. Но съм бил тук и преди, като съм идвал в Милано. Имат много готини обувки на Salomon. Имат на Mason Michaelis Hero. Сега ще влезем да разгледаме. Има Stone Island. И това сега са хубави лоуфъри на Our Legacy. Тук супер тежки са, качествена кожа, нали, естествено. И дизайнът е наистина уникален. Само да видите колко много хора има пред катедралата. Мале, ако знаете колко много търсиха и такива ръкавици за фотосесията на Мейсън Емилов, направо ги купувам. Абе, това е някакъв майтап ли? Качих се на третия етаж, все още е женско. То мъжкото сигурно ще е на покрива в някой ъгълче. Най-забутаното място. И това пълто е много готино, между другото. Взехме го и продължаваме. Взехме няколко неща и сега ще си да ги пробваме. Тесах си един бутуш, също един панталон. Да видим как ще седат. Очудвам се, че съм взел точния размер на този панталон, защото беше с някаква странна номерация. Не тази, на която аз съм свикнал и знам, но мисля, че е много готин. Като материя не е от най-добрите, но за кройката мисля, че е добре. Пробвах всички неща и мисля, че панталон ще го взема и ръкавиците със сигурност. Дойдохме в Zara да разгледам. Тук има доста готини неща. Имат лимитирани колекции, които ги излагат в магазина, докато в България само в сайта можеш да ги видиш. Това е Zara Studio колекцията. Има доста готини неща. Харесах няколко неща, като ще започнем с това яки, което много ме впечатли заради материята. Мисля, че не съм много сигурен как беше точно името на толкова, затова няма го казвам да не се бъркам. Но след това яки много ме изкефи, което е отново с косъм, най-вероятно изкуствено, но цялостно като модел и като кройка много ми хареса. Също така, ето този пуловер, тъмно червен, бордо, който е с много готин V-line, нек. Също така, ето тези обувки много ме изкефиха. Те са реплика на една друга марка, но като разцветка много ми харесаха и като за зимата сега. Също така си харесах ето този пуловер, който го видяхте в началото на видеото, но като разцветка просто ми харесва. Този пуловер ми харесва, но някакси не знам, много ми е безформен, отново ми е много такъв разпуснат. Иначе цветовете ми харесват, комбинацията между кафяво и това синьо-зеленикаво. Това яки е мега готино наистина. Искам само да погледнете детайлите за тази кройка, на колко парчета е разделено от това. И просто седи много готино. И материята просто няма да коментираме, тя е извънземна, но това яки е просто трепач. Не знам дали се вижда на светлината материята всъщност, но като кройка е много готино. Изключително и за формално става и кежуал да го обличеш. Тези обувки много ми харесват, между другото, чакайте да ви зумна. Това пуловер също е много хубав. Мисля, за сега това и това бих взел. В това яки също е много хубаво. Седнахме на обяд да хапнем, обиколихме доста магазини, в момента се намираме на центъра, но ако трябва да съм честен, много ми, не знам, писна ми всеки път като дойда в Милано, точно на тази улица се разхождам и не мога да стигна до някъде другаде, всъщност до най-интересните места на Милано, затова сега просто ще отбием в някаква улица и ще тръгнем по друг път, за да се отделим от центъра и всъщност да видим истинските улици на Милано и евентуално по-хубави магазини, а не просто Zara, Bershka и H&M. Но да, сега сме седнали, поръчах си пица маргарита аз. Ето се намираме точно на центъра.
Дойде ни пицата, взехме си една салата Цезар и една паста карбонара. Докараха и тирамису номер 2, което пак ще тестваме. Тръгнахме от обяда и сега отивам в магазина на Дизел, защото искам да разглеждам тяхната колекция. Ето го. Нещо не си харесахме кой знае какво. Тук има още една витрина. Да, може би Дизел просто не е точно моят стил. Концептуално ми харесва. Интересно е. Хайде. Направихме кратка пауза през апартамент, защото трябваше да си оставим багажите и да си починем малко, преоблякохме се и сега излизаме пак до някои други места, също така да ходим на вечеря. Така че, айде да излизаме. Дойдохме в Primark да разгледаме, защото е много известен този магазин, има много ефтини неща. Сега ще видим нещо дали си харесваме. Взих се да пробваме и това яке, обаче изобщо не ми харесва, изглежда супер ефтино. И като цяло, в целия магазин, поне от мъжкото, бяха абсолютно всичките страшни колкуци, нищо хубаво няма. Просто супер обикновени ефтини дрехи. Но сега не знам в дамското хубаво, знам, че има неща също за дома. Но просто специално тези мъжките работи бяха големи колкуци. Мислим да отидем да скачиме и там горе да вечеряме. Има някакво заведение, според мен ще е готино. Точно срещу Дуомото. И сега ще видим как може да скачим до там. Можем и някъде и тук да дойдем, на някои от тези заведения. Тук има едно барче. То реално мисля, че от това се качва нагоре, да. Вижте стълбището вътре. Има асансьор също. Или това е ресторанче, което е готино. Днеска за жалост тирамисуто им е свършило в ресторанта, но ни предложиха и този десерт с пистачио и това мисля, че е панакота с горски плодове. Сега ще видим как са. Опа! Това е много хубаво. На това наистина му давам 10 по 10. Ден 3, отиваме за вода до магазина и да вземем един сандвич за бързо, но после пак се прибера, преди да излезем официално на разходката за третия ден. Но това е outfit за днеска. Не, всъщност не е това outfit. Съм с друго яки фисъм, което си взех вчера. Ще ви покажа всъщност покупките, които направих. Не съм с много готин панталон от кост, не знам дали ви казах по-рано, но сега ще ви го покажа. Сега влизаме в магазина да вземем водичките. Облякохме се вече и сме готови за днешната разходка и обикалянето из Милано. Искам да видите аутфита. Не съм с това яке, с новите панталони, дето ви показах вече.
и червените лофърки на доктор Мартинс, естествено месец на Мил в шапката. Мисля, че комбинацията е трепач. Сега излизаме. Ще седнем и тук, не е това. Кафененце, заведение. Hello! Взехме си един круасан, капучино, чай и банана бред и чакаме също един тост, така че да закусим пълноценно. И аз между другото обработвам и качвам в момента едно видео, така че ако не сте го гледали как направих аутфита, с който съм сега, може да го видите в Instagram. Вижте тук, като правят ремонт на някакви сгради, това мисля, че е някаква катедрала, ама не съм сигурен или църква. Но правят тези банерите, които са отвънка, да изглеждат все едно като конструкцията, как изглежда тя. И е много идейно. Тук намерих някакъв винтаж магазин с дизайнерски работи и сега ще го видим. Само вижте какъв ефект има и това яке. Не знам тази марка, ама навсякъде ги гледам хора с такива турби. Cold Culture. Може да вляза да я разгледам. Ей, тия палачинки ги гледах в TikTok и искам да ги видя, да ги пробвам. Те са такива супер обемни. О, ето ги. Супер, сега ще влезем да ги пробваме. Поръчахме си и сега ще изчакаме да ни ги направят и ще не извикат вътре, защото е много мъничко. И ги палачинките изглеждат супер готино, вижте. Юпи! За 50% въздух. Четири от 10. Не са нищо специално. Ей, там виждам табелката. Project, но мисля, че наистина не работи все още. Много готино. Още не бачка. Няма нищо де. Днес
понеже е неделя и знам, че всяка неделя правят такива пазари, нали, когато е хубаво времето и сме точно до канала. Изпълням май на Ви, се казваше на Вили, нещо от сорта, може да се бъркам, но сега ще го разгледаме. Има някакви много готини неща, знам, че има и дизайнерски продукти втора употреба, така че сега ще разгледаме. Малко прилича на капана фест в Пловдив. Нещо не намерихме толкова готини работи, май ще се връщаме, защото има 15 минути докато отворят на Nude Project магазина и ще отидем до него и оттам вече ще тръгнем в някаква друга посока. Сега чакаме да го отворят, има още 4 минути, ще влезем да го разгледаме. Те вече са го отворили, ма явно вътре продавачите в момента оправят нещо. Аз си бях харесал едно палто в Зара, но не го пробвах предните дни, аз също в България си го бях харесал. И сега ще отидем да видим дали го имат, за да преценя дали да си го взема. Защото по принцип палта аз не съм носил и нямам палта. Защото имам чувство, че малко изглеждам на кошар, но в същото време страшно много ми харесва като дреха и ще му дам още един шанс да видим как ще изглежда. И ще преценя, ако наистина ми харесва толкова, ще си го взема. Да си взема първото палто към колекцията. Но просто защото късите яките, тези, които са нормална дължина, нали, до кръста, после ми свикнал и силуета, нали, ми е по-стандартен. Докато палтата вече там е малко по-различно и трябва да си свикнеш просто. Ако не си свикнал, нали, да се гледаш по определен начин, няма как в началото да ти е окей, но сега ще видим. Se надявам наистина този път да ми хареса. Ето го магазина на Jill Sander. Вижте, тази марка е много готина, трябва да влезем да разгледаме. Има и Golden Goose там, ама на мен сме много бейсик ти обувки, нема кефа толкова. Off-White. Сега дойдохме в Massimo Dutti да разгледаме, защото още не съм дошъл до този магазин тук в Милано, да видим дали имат някакви интересни неща. Трети ден, вече сме готови да излизаме, облякохме се тъкмо и излизаме навън. Навънка малко вали, добре, че си взех чадър. Сега ще го отворя. Супер. Чуваме сега из миланските улици отново.
Бях да повторя и си взех зарядно. Просто защото моето зарядно е доста старо и трябваше малко да апгрейдна, за да се зарежда всъщност телефона ми по-бързо. Така че направихме един малък стоп при Apple Store и си взех зарядното. Тук не знам, ама с тия водопади, дето са го направили на входа, изглежда точно все едно вали страшно много вънка. Защото реално вали. Но поне не е толкова силно наистина. В момента се намирам в Аркет магазина и ще си анбокснем зарядното, като вече му издърпах лентата, за жалост. Няма да стане анбоксинг, но сега ще видите как го отваряме. Добре, има някакви книжки вътре. Тук има още книжки, прибираме ги, защото не ни трябват. И реално, това сега е зарядното. То е супер обикновено зарядно, но просто ви правя малък анбоксинг. И просто тук се изважда. Това е. Да. Има и тук е такова. Супер. Имам си ново зарядно. И още едно фолио има. Готово. Има го новото зарядно на Apple. По-голямата част от днешния ден вече мина. Не съм снимал много, защото реших до последния ден малко да се насладя на оставащото ми време тук. Но горе-долу пак просто се разхождах из града. Видях се с един познат, който от България, но живее тук сега, защото учи. И може да фокус добре. И деня наближава вече към своя край. В момента е 6 без 15. И бях, между другото, в момента съм в Аркет, един магазин за дрехи. Те си имат собствено кафене. Чакайте да го покажа. Там е. До сега бях и си взех едно кафе да пия. Но в момента съм седнал тук просто на един стол, за да си направя анбоксинга на зарядното и да ви го снимам, естествено, защото е много важно. Но да, това ми беше анбоксинга. Сега ще се приберем до апартамента за малко, да се сложи един пловер под платото, защото на мен стана вече малко студено. И плюс това вали, което не го прави още по-студено. И след това пак ще излезем отново за последния ни ден на разходка и утре вече се тръгваме. Вече превърших сладоледа от венчето. Нямам други просто. Това е едно от най-вкусните неща, дето някога съм ял.